Да. Здравейте! Ако не възразявате, можем да започнем вече. Почти сме в графика. Аз съм Силвия Великова и съм журналист от Националното радио. Антонета ме покани да водя тази дискусия. Темата ми е интересна. Надявам се, че ще бъде интересна и за всички, които присъстват и като участници, хора отвътре на БОРКОР и като журналисти, които и анализатори, които следят работата на тази институция и са нетърпеливи да видят конкретни резултати. Всъщност мисля, че това ще бъде и основното в доклада на Антуанета, да видим какво се случва с очакванията и с видимото. Тук присъстват представители от всички институции, които имат отношение към проекта БОРКОР и към центъра, който трябва да реализира този проект, но за тях и за идеята Антуанета Цонева и нейните колеги, които са работили по този доклад. Добър ден на всички. Благодаря ви, че сте тук. Надявам се на една истински жива дискусия. Благодаря на представителите на неправителствените организации, които изследват БОРКОР, са тук нашите колеги, които се надявам да споделят също свои впечатления. Разбира се, благодаря на представителите на институциите, които са представени в консултативния съвет, който определя стратегията на проекта БОРКОР, и на ръководството на центъра, което е тук до мен. Това, което ще предложим днес, ще се развие последният начин. Аз ще представя бързо изтегнато нашите констатации и препоръки по отношение на дейността. Изготвили сме един доста подробен доклад от нашето наблюдение, което вие в пълен обем можете да, с който в пълен обем можете да се запознаете на нашата институционална страница. Докладът вече е качен, така че който има по-детализиран интерес, може да се запознае с него в електронен вид. Пред вас и отвън раздавахме тези резюмета, които съдържат основно констатациите и препоръките към дейността на центъра и статистика по отношение на различни елементи от неговата дейност. След като аз бързо изтегнато разкажа за нашите впечатления, ще имате възможност да чуете позицията и на представителите на ръководството на центъра, госпожа Елеонора Николова и господин Ролф Шлотерер, ще имат изложения. До мен е и господин Сертов, който също предполагам ще вземе отношение към това, което ще се каже в рамките на дискусията. И без повече предисловия, аз започвам с нашето представяне. Защо ние изпитваме такова любопитство към БОРКОР и защо започнахме такава дейност по изследване на неговата работа? Нашето внимание беше привлечено още в първия момент, в който правителството обяви своето намерение да конструира нова структура, която да бъде инструмент на стратегията за превенция и противодействие на корупцията и организираната престъпност. От този момент нататък внимателно сме проследили развитието на центъра и начина, по който започва да се изгражда самият комплексен модел БОРКОР. В доклада, за който стана дума, подробно се излагат тези в хронология етапите, през които е преминало развитието на този проект. И една съществена част от него, върху която аз просто няма да имам възможност да се спирам в рамките на тази презентация, представлява инструментариума, който се разработва, който според създателят на БОРКОР, господин Шлотерер, е всъщност ноу-хауто, което е интегрирано в този проект. Предполагам, че за това той ще каже повече, както и предполагам, че ще има въпроси, свързани с това. Така, кръстили сме доклада си БОРКОР между митовете и корупционните реалности, защото това е структура, около която има множество неверни представи.
това, което ние направихме, да прочетем всичко, което би могло да се прочете за нея, както създадените текстове от самата институция, така и всичко писано за нея. И проведохме дълбочинни изследователски интервюта с представители на ръководството, с директори на дирекции и получихме възможността дори да видим по какъв начин протичат обученията на анализаторите и представянето на едни предварителни резултати от проекта, свързан с обществените поръчки. Какво ние правим като основни заключения? Разбира се, че БОРКОР е инструмент на интегрираната стратегия за превенция и противодействие на корупцията. Това, което вие ще видите в доклада, е детайлизирано проследяване на начина, по който БОРКОР присъства и в докладите на Европейската комисия от механизма за сътрудничество и оценка, защото БОРКОР е елемент от този механизъм и във всички годишни междинни доклади на комисията за него се съдържат оценки в развитие. Още в самото начало, или по-скоро при обявяване на ръководството на БОРКОР през февруари 2011 година, в системата беше внесен шум по отношение на институционалната същност на тази структура. При представянето на ръководството министър-председателят каза, че структурата ще се занимава и с сигнали и това внесе известно объркване по отношение на нейният профил. В резултат на това, след структуриране на нейното ръководство, действително към структурата започнаха да се подават сигнали, защото публиката и журналистите смятаха, а и заинтересованите, че тя има по-скоро оперативни функции, каквито тя няма, а по смисъла на устройствения си правилник трябва да има характер на аналитична структура. И повече от година след създаването на центъра, на първото публично отчитане на дейността му стана ясно и ясно беше отправено послание, че сигнали за корупция, които са свързани с конкретни лица и не са проверени, не са желателни, съответно не могат да бъдат използвани за целите на анализите. Анализа, който ние направихме на документи и на стенограми, на различни протоколи и на практиката на самият център, за нас еднозначно показва, че това е структура, която има аналитични функции, подчинена на правителството и е центрирана върху усилието за създаване и въвеждане на мерки за превенция. БОРКОР се управлява, по-скоро неговите стратегически цели се задават от един консултативен съвет. Той функционира на базата на това, че е посочен като своеобразен борд в устройствения правилник за дейността на центъра. За нас беше интересно да разберем каква е структурата на този консултативен съвет, защото структурата на органа би могъл да подскаже редица идеи за начина, по който да интерпретираме ние философията, включително на дейността на самия център. Консултативният съвет се състои от 26 члена. Тук има представители на консултативният съвет. Благодаря, че господин Валери Първанов е тук, заместник главен прокурор, господин Гроздан Илиев от Върховния касационен съд. Имаме представители на Сметната палата. Главният секретар на ДАНС е тук. Председателя на ДАНС е член на консултативния съвет. Министерство на правосъдието, всъщност 16-те министри от правителството членуват в консултативният съвет. Участници извън правителството са структурите, които преди малко изборих, плюс представител на парламента, заместник-председателя на Народното събрание Анастас Анастасов е член на консултативният съвет. Разбира се, и директора на центъра е член, като консултативният съвет се ръководи от министъра на вътрешните работи. Това е състава на структурата.
По отношение на това, което като идея още в самото начало на центъра беше представено, е, че това ще бъде една структура, която ще съдържа ядро от постоянно назначени на щат служители, около 40 на брой, и 115 служители, които ще бъдат привлечени и командировани от различни министерства и ведомства. Това са анализаторите, така наричат тези служители в центъра. Информацията, която ние получихме от центъра, е следната. От тези 115 служители, които трябва да бъдат привлечени по устройствен правилник, към момента им са назначени, т.е. командировани към центъра 42 души, като незаетите все още места са 63%. Тези 42 служители вече работят в Боркор. Средната възраст на командированите служители е 38 години, професионалният им опит 12 години. Интересувахме се откъде са рекрутирани, от какви структури са привлечени командированите служители. Вие тук на тази графика може да видите как са разпределени по различни министерства и ведомства. 40% от служителите са привлечени от Министерство на вътрешните работи. Това са 17 души. 7 души са от ДАНС. От Министерство на икономиката и енергетиката 3, на земеделието и храните 2, регионално развитие и благоустройство 4, от Министерство на отбраната 2, здравеопазване 1, агенции митници 3 и НАП 2. Това представлява структурата от гледна точка на начина, по който са привлечени служителите. Консултативният съвет е изработил специални правила за начина, по който се комуникира с структурите, които командироват свои служители в центъра, и се провежда специализирано обучение, което продължава 3 месеца. Обучението протича по програма, която е собствена за Боркор, с вътрешни и собствени за Боркор обучители. По отношение на 40 служители от администрацията, от тях са назначени 27 и незаетите бройки към момента са 13 или 33%. Интересувахме се и от начина, по който е финансирана структурата и как е осигурена нейната дейност. Боркор разполага с сграда и с бюджет. Боркор е второстепенен разпоредител, по-скоро център е второстепенен разпоредител с бюджетни средства, и неговият бюджет е по част от програмния бюджет на Министерски съвет, така наречената програма 14, която е свързана с противодействие на корупцията, всъщност финансира пряко дейността на центъра. В 2011 година, според отчета, представен пред Консултативния съвет и пред Министерски съвет, са усвоени 2 милиона. Виждате ги на слайда зад мен. За 2012 година по бюджет са предвидени 5 милиона лева. Виждате и графики, които представляват разрез на начина, по който, каква е структурата на разходите. За администрация около 22% през 2001 и над 70% за изграждането на самият проект Боркор. Подобно е съотношението и в изразходваните средства към септември 2012. Виждате ги на графиката зад мен. В тези възнагражденията, заплатите на служителите, които са командировани, са част от бюджетите на структурите, които ги командироват, а издръжката, възнаграждението и разходите по пребиваването на господин Шлотерер са за сметка на Федералното министерство на вътрешните работи. Така че от една страна имаме практически три източника на финансиране: бюджетите на съответни министерства и ведомства, които са изпратили служители, програмният бюджет на Министерски съвет, който е фокусиран в центъра, и възнаграждението на германският експерт. Като, разбира се, вие ще видите в доклада начина, по който самият той оценява стойността на ноу-хауто, което се внедрява. Но
предполагам, че той ще спре повече на този въпрос. То не е естествено калкулирано в тези. Това е така наречения cash flow, парите, които към момента вървят и се усвояват от самият център. Обстановката, в която работи центъра, трябва да се отбележи, че има много силно критична оценката на медиите към дейността на центъра от момента на неговото създаване. Има известен прогрес по отношение на образа на центъра след април месец, след освобождаването на директора на центъра, когато по наша преценка се преодолява стила на недостатъчно предоставяне на информация и публичност по отношение на дейността на на БОРКОР, но основните акценти в дейността, в оценките и в публикациите на медиите са свързани с забавянето на старта на същинската дейност. Това е проблем и на самото комуникиране на дейността. Едва през април месец се появи сайт на центъра, където можеше да се види графика, по който трябва да се изпълняват съответно дейностите по проекта, до кой момент са подготвителни дейности, от кой момент нататък започва производството на някакъв продукт. Разбира се, постоянно се акцентира върху конкретните измерими резултати. Всички очакват, че такъв резултат всъщност ще бъде най-обективна възможност за преценяване на ефективността на центъра и изразходването на значителен публичен ресурс. Това е в медийния ни мониторинг излиза като основни сфери на отразяване. Защо всъщност с такъв скепсис беше посрещнат появата на центъра? Защото има един уклон за създаване на множество структури, които трябва да се борят с корупцията. Няма да ги изборявам тук. Различни междуведомствени комисии, комисии разположени на нивото на Министерски съвет и така нататък. А в същото време резултатите и тренда, който дава Transparency International индекса за, по отношение на представата за корупция от 2009 до 2011 тренда отрицателен, като всъщност най-ниско и най-високо ниво отчетено за усещане за корупция през 2011 година. Трябва да има обяснение на въпроса, защо след като ние изработваме непрекъснато инструменти за борба с корупцията, създаваме структури за борба с корупцията, финансираме тяхната дейност, в крайна сметка представата за корупция в публичното пространство нараства, отколкото да намалява. Разбира се, а само пояснение правя, че всъщност индекса на Transparency от 0 до 10, колкото по-малко малък индекс е, толкова по-висока е корупцията, затова е в такъв по този начин изглежда индекса, и поради това имаше и скепсис във връзка с появата на нова структура, която е презентирана и представена като структура, която трябва да се занимава с превенция. В България много повече структурите, които са ангажирани с борба с корупцията и организираната престъпност, са ориентирани към репресията. Ние нямаме дълбока философия и дълготрайна традиция, свързана с превенцията. И в този смисъл още по-важно за нас и интересно става как БОРКОР ще успее да изгради такъв концепт, и не само да го изгради, и да го наложи, и да осигури, и да се осигури дългосрочност по отношение на политика, свързана с превенция. По отношение на медиите още два факта. Защо са толкова в някакъв смисъл напрегнати отношенията между БОРКОР и медиите? Първата пресконференция на центъра или представяне края на март 2012, и както ви казах, страницата се появява през април, които са канали все пак за предоставяне активно на информация за това какво се случва. Искам да ви покажа как са се развивали пиковете по отношение на начина на отразяване на в медиите. Това е един инструмент Google Trends, в който пуснахме БОРКОР да видим в периода от време, в който е основана структурата, ноември 2010 до октомври към момента, какви са пиковете на отразяване и присъствие
Това, разбира се, са резултати от търсачката Google. И ще видите, че най-висок връх и интерес по отношение на и най-много публикации натрупвани има в момента, в който се създава структурата. Следващият пик в дейността е, когато се обявява първият проект, по който ще работи Боркор, а именно проекта с обществените поръчки. Със същата степен на интерес и височина на тук на данните е смяната на ръководството през април и темите, които са свързани с финансирането и размера на средствата, които усвоява Боркор. Това е една визуализирана представа за начина, по който в медиите и по-скоро в електронните издания присъства темата за темата за Боркор. Връщам се обратно към презентацията. Първият резултат от дейността на Боркор по проекта, свързан с обществените поръчки, трябва да бъде представен на консултативния съвет през декември 2012 година. Това е задача поставена през февруари и всъщност според след разговорите с ръководството, които направихме, става ясно, че в момента се изпълняват успоредно две задачи. Доизгражда се капацитета на центъра, като в момента е в процес на разработка и въвеждане на софтуер, чрез който трябва да се правят анализи за центъра, който окончателно трябва да заработи в началото на 2013 и междувременно от февруари е започнала разработката на модел за решение, свързан с обществените поръчки, като виждате, че предмет на анализ са причинно-следствени връзки за възникване на системно, процесно и личностно обвързване слаби места на корупцията в практиката на организиране, провеждане и възлагане на обществени поръчки. Това, което ние след като се запознахме с дейността, смятаме, че би било разумно да се превърне в практика на центъра, е включено в нашите препоръки. Бихме искали да има по-висока степен на отчетност в дейността на самия консултативен съвет, защото по този начин обществото ще има по-ясна представа как се взимат стратегическите решения и по какъв начин публичният ресурс, който се влага за изграждането на този, проект се насочва. Така се каже, на къде насочваме оръжията за борба с корупцията. Оръжието се насочва именно от консултативния съвет. Добре е състава на консултативния съвет да бъде на страницата на центъра. Одобрените от консултативния съвет стратегически насоки да се публикуват, както и протоколите от заседанията на консултативния съвет, за да стане ясно различните членове и представители на институции какви позиции имат. Особено ключово ще бъде това и важна за публиката информация, ще е в момента, в който започнат да се предлагат мерките за превенция, които консултативния съвет трябва да одобри, защото какви позиции са заемани в рамките на тези дискусии. Защото без одобрението на консултативния съвет, един проект, бил той свързан с обществените поръчки, здравеопазването или съдебната система, няма как да продължи напред. Тоест, ключово важно е как текат тези дискусии, какви аргументи натежават и по какъв начин всъщност се предприемат действия за имплементиране, за прилагане на мерките, които Боркор трябва в един момент да предложи. Както разбира се и правилата за дейността на консултативния съвет трябва да имат публичен характер. Много бихме искали да има детайлно описание на самия инструмент, това ноу-хау, за което стана дума. В нашия доклад ние сме се опитали, доколкото и за нас е било възможно, да опишем този инструмент. Това е V-модела или пътеводителя на Боркор. Това е една конструкция, свързана с проектния менеджмент. Как се управлява самите проекти, които трябва да менажира центъра, експертни концепции, антикорупционни анализи, корупционната формула, също сме представили. Това е формула, създадена от
Ролф Шлотерер, която е ориентирана, която съдържа пет елемента и разглежда процес от гледна точка на извършителя, партньорство по проекта и информационната IT структурата. Необходимо е този инструмент да бъде описан по разбираем начин, за да могат заинтересованите да знаят какви подходи и какви стандарти се използват в работата на центъра. Смятаме, че това е абсолютно належащо. Публичност на бюджета на организацията. Аз в петък говорих с господин Баталов. Той ми каза, че търся го, не го виждам тук. Да, който ми каза, че всъщност вече бюджета е публикуван на страницата на центъра и няма да има нужда с заявления за достъп до обществена информация, какъвто опит имат някои медии да получават този бюджет. Сега ние проблематизираме структурата на консултативния съвет. За нас тя е дебалансирана. Би трябвало да има и някаква възможност опозицията също да изразява свои позиции, свързани с дейността на консултативния съвет, и смятаме, че е добре да се включат и политически представители, които не са представители в парламента, имам предвид, които не са от управляващата партия. Също така би било добре да се използва възможността, която самия устройствен правилник представя, понякога да се канят неправителствени организации, за да се получава обратна връзка извън самите институции за това какво се прави. Между впрочем, центъра вече е започнал да създава такива отношения и на партньорство, не знам, но взаимоотношения има с неправителствени организации, така че може би те ще ни кажат повече за това. Именно публичната концепция, моделът за партньорство и прозрачност на BORCOR трябва да бъде презентиран публично. Смятам, че днес това е добра възможност, защото тук има представители на неправителствени организации, които живо се интересуват от тази дейност. BORCOR има етичен кодекс. Всеки, който, поне според това, което аз прочетох, който се присъедини към етичния кодекс, може да се превърне в своеобразен партньор на центъра и не само, а да получи достъп до неговите продукти, както и да качва информация в една интранет система. Но очакваме да се оповести как институции и организации, които не са представени в консултативния съвет, могат да използват продуктите на центъра. Например, анализите, които центъра прави, как биха могли да бъдат използвани за външни за центъра и за консултативния съвет организации. Ние смятаме, че ако това е концепта, който е заложен, и ако правителството залага именно на такъв модел за превенция на корупцията, трябва да се изгради окончателно административния капацитет на центъра, за да може той да изпълнява повече от един проект едновременно, какъвто е и дизайна на неговата организационна структура, за да се осигури по-висока степен на ефективност и на ефикасност на вложените публични средства в него. И плановете за действие на институциите, които трябва да се предприемат в резултат на мерките, които BORCOR предлага, да се обявяват публично, както и системата за оценка за изпълнение на тези планове, да бъдат публикувани на електронната страница. Това ще даде възможност на всички заинтересовани да преценят смисъла и значението на дейността на центъра, и не само, а и гаранции за това, че може да се прави и независим мониторинг върху изпълнението на мерките, които центъра BORCOR предлага и които институциите трябва да въведат. Това е от мен накратко. Повече детайли в доклада, и сега може би трябва да продължим с представителите на центъра. Благодаря ви за вниманието. И аз продължаваме нататък. Може би само едно изречение, така, ако ми позволиш, Антуанета, журналистически поглед върху чутото и върху историята на този център. До голяма степен той стана действително функция на така, обещанията, които бяха дадени за него, че той ще разследва и ще разобличава и ще праща на прокурора, цитирам, всички случаи, които има данни за съмнителна корупция. И по някакъв начин този орган пострада от факта, че при представането му той беше показан
като орган, който трябва да примири лявото и дясното. Ето ги от двете ми страни, лявото и дясното, не знам как ги бъркам. Обратно се, да. Така че оттам нататък всичко това, което се случваше с органа, и той беше следен точно по този начин, заради присъствието на господин Сертов и на госпожа Николова. Между другото, аз мисля, че трябва да се тревожи центъра от близките до нула стойности, които Антуанета показа в един период от време, когато за него всъщност никой не се е сещал, че съществува. И сега надявам се, госпожо Николова, нали с вас ще продължим. Ще успеете да ни кажете в повече, защо ние искаме повече информация, вие не може да ни я давате, и правилно ли е нашето усещане, че сте луксозен орган, който обаче все пак в един момент трябва да дава някакви резултати, пък ги няма. Благодаря ви. Първо искам, госпожи и господа, да отправя едно искрено признание към Института за развитието на публичната среда за това, че събра добросъвестно цялата информация, която в момента съществува, защото е много по-добре да говорят за теб, отколкото ние сами да представяме както мотивите, които са довели до създаването на Центъра за превенция, така и инструментариума, с който работи, първата задача, която е поставена, и разбира се очакванията към него. Виждам, че една много сериозна част от доклада е така посветена на ажиотажа, който така журналистическото братство, но по-скоро неправителствения сектор така се възбуди при обявяването на Центъра за превенция. Това, което ние проследихме, защото за нас становището на неправителствения сектор, становището на медиите са изключително важен коректив. Това, което успяхме да установим, е, че отново се приложи схемата, която неправителствения сектор си е харесал. Корупцията се бори от два органа. Това са прокуратурата и МВР. И всички останали институции извън тези два органа са едни израстъци, които всъщност създават институционален хаос и нямат добавена стойност към борбата с корупцията. Което значи, че и към този момент неправителственият сектор неправилно отчети центъра като институция, която ще се бори с корупцията, а не институция, която има съвършено други цели, да анализира, да създава мерки и да постига резултати в областта на превенцията. Разбира се, след това приветствие, което беше посрещнат центъра, като че ли беше нормално малкото хора, които бяха назначени, да се заемат със същинската работа, още повече, че още на първата седмица се чакаха резултати. Такова беше поднасянето на публиката, че едва ли не след един месец центъра трябва публично да представи своите резултати. Никой не пожела и не чу обстоятелството, че фактически Боркор, това е един проект, който се развива по всички правила на проектното развитие. С дати, с планиране, и че всъщност времевия отрязък за неговото изграждане като проект е една година. Независимо от това, беше създаден организационен щаб, бяха извършени първите най-важни дейности, така че към декември имаше сграда, имаше 10 човека назначени, имаше и, разбира се, първата компания, която да ни помогне в проектния офис менеджмент. Може би дългото мълчание действително позволи празния терен да бъде заед от митови легенди, така както отразиха и днеска докладчиците, но станалото станало, през април месец 2012 година ние отворихме вратите на центъра. Отворихме ги в буквалния смисъл на думата, защото аз виждам тук екипи, журналисти, които идваха, снимаха учебните зали, запознаха се отблизко с това, което се е случило в центъра. И разбира се, аз тук искам специално да отразя и да благодаря на още един човек, който присъства тук. Това е госпожа Рада Смедовска от Риск Монитор, защото това беше първият човек, който дойде и прочете. Подчертавам дебело това. Почете какъв е проекта, какво се прави в този център
и тя напусна нихилистичното поле, което на критиците, и за първи път даде една оценка, с която ние напълно се съгласихме, а тя е: в продължение на много години в България борбата с организираната престъпност и корупцията се схваща предимно като репресивна политика. В този смисъл появата на БОРКОР е положително явление в институционалния живот, защото основната му задача е да разработва превантивни мерки в тази сфера, ключов елемент при противодействие на тези високо рискови обществени проблеми. Разбира се, госпожа Смедовска съвършено професионално очерта и определени рискове пред центъра, и те бяха свързани най-вече с нормативната база, която е послужила като основание за създаването на центъра, притеснения свързани с стабилитета и най-вече с гаранцията, че мерките, които ще бъдат произведени в центъра, ще бъдат имплементирани, ще бъдат въдворени, и разбира се, една продължителност на тези мерки, защото борбата с корупцията, особено в превантивната част, не е еднодневно занимание. Благодарим на госпожа Смедовска. Част от нещата, за които тя се страхуваше, ние вече сме преодоляли, а това е нормативната база. Вие знаете, че се промениха 6 закона. И за първи път всъщност ние наложихме един нов модел на поведение. Обединяване капацитета на централната администрация. Така както в доклада е посочено, при нас има 42 анализатори, които пристигат от различни институции и всъщност работят заедно по първите проекти. Това е непозната форма за работа досега и разбира се, че среща съпротивата на средния ешелон на администрацията, но във всички случаи има категоричната подкрепа на ръководителите на ведомствата, които са и членове на консултативния съвет. В момента се разработват и 4 наредби, които са подзаконови нормативни актове, за да доизгладят последните въпросителни, свързани с възнаграждението на хората, с възможността те да получават допълнително материално стимулиране на техните работни места, защото работейки в центъра, те фактически работят по проект, който е възложен от държавата. Това е начин, когато има за решаване важни задачи, вместо да се създават нови и нови институции, фактически да се обедини капацитет на вече можещи и знаещи хора за изпълнение на конкретни задачи, и виждаме, че това се случва и че е изключително позитивно. Антоанета Цонева имаше възможност да присъства на един уъркшоп на една от групите, които вече работят анализатори с господин Ралф Шлотер, и да види в каква среда се работи. Аз искам да подчертая това. Хората са освободени от административните пречки, от субординацията, която по принцип съществува в администрацията, и са подчинени единствено и само на задачите, които проектът им възлага. Има творчество, има желание за успех, това всъщност не е никак малко. Следващият много важен момент, който искам да отразя, е действително възлагането на първата задача за изработване на мерки в сферата на обществените поръчки. Това виждате, че вдига отново центъра в едно така завидно място като любопитство на обществеността към нас. Защо обществените поръчки? Аз смея да кажа, че с въвеждането на темата, включително и от центъра, темата за обществените поръчки не слиза от страниците на медиите и вълнува както неправителствения сектор, така и цялата ни общественост, защото в период на икономическа криза, когато през държавата и през общините се разпределят около 4-4,5 милиарда лева, натискът, който се упражнява върху администрацията, корупционният натиск, се увеличава, и това всички го знаеме. Ние вече сме в анализа. Нашите анализатори работят по него, и това, което установяват, е, че независимо от обстоятелството, че законът ни е модерен, че ние сме реципирали всички евродирективи, самия закон като такъв не представлява антикорупционно средство, не представлява антикорупционна мярка. Около 85-90% всъщност процедурата е една тежка, бюрократична, административна процедура, и като че ли участниците в тази процедура забравят защо всъщност законът е създаден. За да може
държавните и общински структури през Закона за обществени поръчки да получат най-добро качество срещу най-разумна цена. Именно това съображение по никакъв начин не е защитено както от законовите норми, така и от изпълнителите. И заради това предизвикателството пред центъра е много голямо, защото самата административна процедура убива инициативата. Корупцията препятства нормалната конкуренция, поради което все повече и повече фирми през последните години отпадат от състезанието на полето на обществените поръчки. Предизвикателството, което стои пред центъра и това, което ние мислим да направим като продукт, е да обособим административните процедури отделно, а отделно да има цял един сектор, който да се фокусира именно заданието. Качеството на услугата, на доставката и нейният изпълнител. И всичко това да бъде прозрачно и ясно проследимо от началото до края. За сега фокуса на обществените поръчки е в самото стартиране на обществената процедура, изпълнението, качеството на изпълнението, случващото се след приключването на договора е извън полезрението на контролните институции. Какво още не е казано в доклада? Казано е достатъчно за инструментариума. Аз искам да ви кажа, че действително център е аналитичен център, който разполага със следното. С техника и софтуер, с обучени хора и трето, което е необходимо за да се състои този център, това е собствен стандарт за измерване резултата на мерките и на самите резултати. А много повече за самата концепция Боркор и за нейните възможности ще ви разкаже, разбира се, господин Шлотер, който е неен създател. Но аз искам да кажа, че създаването на аналитичен център е всъщност проява на самочувствие на държавата, защото превенцията е едно понятие дълбоко загърбено във всички ни сфери на нашия живот. Аз се сещам за моя позната, която живее в Щатите и която с много голяма тревога ми казва, че се открили две ракови клетки. Цялото семейство се бори за това тези ракови клетки да бъдат открити. Моите приятелки в България откриват разсейки в един момент, в който вече те не могат да бъдат елиминирани. Най-общо и образно казано, превенцията е това. Да откриеш една, две ракови клетки, за да няма след това метастази, които да трябва да бъдат предмет на работа на прокуратурата и на МВР. Преди да приключа, искам да благодаря още веднъж на нашите партньори, които са тук на масата, членовете на консултативния съвет, на техните колективи, които са застанали зад нас. По отношение на препоръките, те имат предимно технически характер. Сложността при нас е в това, че ние всъщност работим по два проекта. Искам много ясно да се разбере. Проект по изграждане на центъра, който всъщност ще приключи януари 2013 година, и поради натиска на обществото и неразбирането на това, че един проект отнема много време, ние се заехме и с производствена задача. Тази производствена задача фактически върви от март месец, когато първите анализатори влязоха в режим на обучение и когато вече работят по проекта, който ни е зададен. Това доведе до забавене нормално на някои от задачите, които са свързани с изграждането на центъра, но усилието, което полагаме, би трябвало през декември действително да ни позволи ние да представяме нашия продукт пред вас. По отношение на интернет страницата, да, тя се разработи късно по тази причина, защото успоредно работиме и по изграждане на центъра, и по изграждането на анализаторите. Всичката информация, която беше препоръчана от докладчиците, разбира се, че ще намери място на страниците на центъра. До сега материалите на консултативния съвет не са представлявали интерес, защото са повече организационни. Но всички дебати, които от тук нататък ще се случат по качеството на мерките, по тяхното имплементиране, по решението по какъв начин това ще се случи, разбира се, че това за вас ще бъде най-интересно. Самите мерки ще бъдат изключителен интерес и те задължително ще се състоят на страницата на центъра. Благодаря ви.
И аз искам да благодаря на госпожа Николова. Ще дам думата на господин Сертов, но само в началото, само преди това да кажа, че забелязах известна обида в думите на госпожа Николова, особено в началото. И искам да дам някакво възможно обяснение защо имаше такова очакване и такава критичност. Защото, госпожо Николова, този център се появи както всички останали центрове, това каза и Антуанета, като някаква антикризисна мярка. В средата на мандата на едно правителство започна да работи, обещахте ни мерките към края на мандата му. Проблема в България е, че никой не дава гаранции, че това, което е решено от един дори аналитичен център, после ще бъде прилагано от следващите правителства. По-вероятно е да се случи това, което сме гледали досега. Ново правителство, нов проект. Затова трябва да побързате, иначе не знам кой ще може да обсъжда тези мерки или те ще попаднат в контекста на предизборната кампания, което също не е добре. И така, господин Сертов, който не говори често. Защо така мислите? Такова ми е впечатление. Вижте, аз обичам да говоря с факти. Разбира се, добър ден на всички първо. Присъединявам се към това, което каза госпожа Николова и от свое име бих искал да поздравя екипа на госпожа Цонева за сериозен обем работа извършен. За мен той е изключително полезен. Това, което липсва и което не беше казано, е също така, че центъра е в отговаря на една от препоръките, която се дава в конвенцията на ООН за противодействие на корупцията. Където излишно се приканват и се препоръчва на страните членки, а ние сме страна членка по тази конвенция от 2008 година, ратифицирана, ако не ме лъже паметта, за създаване и прилагане на нови инструменти в противодействие на корупцията. Това, което ще кажа след малко, може би така приканва неправителствените организации да проявят по-голям интерес. На последната сесия на службата на ООН за по наркотиците и престъпността, която всъщност курира въпроса с прилагането на тази конвенция, бе приета резолюция с привличането на неправителствени организации и медии по механизмите за оценка на прилагането и разработване на допълнителни мерки по отношение на Конвенцията за противодействие на корупцията. Беше отчетено също така, че в световен мащаб през 2011 година само от престъпна дейност, свързана с трансгранично организирана престъпност и корупция, в световен мащаб светът е загубил 870 милиарда долара. Което е 6 пъти повече от средствата, които се дават за развитие на отделните страни и региони. Помолих госпожа Цонева да покаже тази графика. Тя е точно дадена към момента на септември. Става въпрос за съотношението между разходи, администрация и изграждане на комплексен модел Бъргор. Ние ще ви предоставим данните към края на годината, но искам още сега да ви кажа, че съотношението ще бъде не по-малко от 85-15. Просто тъй като има един период юни-юли-август, който в момента разчитаме по отношение на изграждането на комплексния модел, а през тук още няколко месеца, дори няма да се учуда, ако надхвърли 90%. Ние сме една малка администрация. Разбира се, отчитам препоръките на госпожа Цонева по отношение на укрепване на капацитета, но това технически няма как да стане. Тъй като ние работиме с привлечени служители по 30, най-много по 30, не можем повече, това е период на обучение. Ние не можем да обучаваме две групи едновременно. Първата група беше обучена и започна работа. И в момента пак се обучава. Втората група в момента се обучава. При приключване на обучението ще започне работа заедно с първата и тогава ще вземем третата. И не е необходимо да се увеличава административния, чисто техническия състав, който обслужва специализираната администрация. Не е необходимо да се увеличава при положение, че специализирания състав, който е сърцето, който е организма на центъра, да се укрепва допълнително. Това бяха моите бележки за сега. Фокуса на нашето внимание е именно към анализаторското ядро, защото и нашето разбиране от това, което проучихме за центъра, е, че това е сърцето това е сърцето на самия проект и сме убедени, че
добре обучени анализатори, които работят едновременно по няколко проекта, ще дигнат степента на ефективност и ефикасност на публичния ресурс, вложен в изграждането на този проект. В този смисъл, ние никога не бихме били поддръжници на раздуване на администрация и на... Този смисъл исках да направя това уточнение. Сега, между прочим, ние не уточнихме в началото, Антуанета, може би сега да го направим. Слагаме ли знак на равенство между БОР, КОР и Центъра? Защото според мен е нелегитимно се прави това равенство и затова може би господин Шлотерер... Нека действително от тук да продължим нататък. Само да кажа две думи. Да. Значи, трябва да е ясно едно. Има проект БОР-КОР, който проект БОР-КОР се изпълнява от Центъра за превенция и противодействие на корупцията и организираната престъпност. И сега ще чуем бащата на проекта БОР-КОР. И сега ще чуем таткото или майката. Създателя на проекта БОР-КОР, господин Шлотерер. Ja, vielen Dank. Ich muss mich erstmal entschuldigen, dass ich auf Deutsch rede. Bin leider nicht dazu gekommen, Bulgarisch zu lernen. Das liegt vielleicht daran, dass ich momentan die Schwerpunkte bei der Arbeit habe. Първо, добър ден, искам да се обърна към всички, да ви поздравя и да се извиня за това, че не говоря на български. За съжаление е така. Die Veranstaltung trägt den Titel Borkor zwischen Mythen und Korruptionsrealitäten. Нашето събиране, този форум е озаглавен Боркор между митове и корупционни реалности. Mythen entstehen immer dann, wenn entweder Vermutungen geäußert werden, die nicht zu beweisen sind, oder wenn einfach zu wenig Informationen vorliegt. Митовете възникват винаги тогава, когато няма точна информация, няма яснота за това, за което се обсъжда. Es wird bei der Korruptionsbekämpfung ein Begriff immer sehr häufig genannt, nämlich Transparenz. Damit meint man, dass man die Dinge offenlegt, dass die Zivilgesellschaft die Dinge mitverfolgen kann. Und Borkor ist ein Beispiel dafür, wie Transparenz auch zur Verwirrung, zur Unwissenheit führen kann. Винаги, когато се обсъжда темата за корупцията, много често се използва понятието прозрачност, транспарентност и това е един пример, нашата работа е един пример, как откритостта, прозрачността понякога може да доведе и до недоразумения. Ich werde die hier gestellten Fragen, so gut es geht, beantworten. Und die erste Frage, die ich dazu beantworte, ist die Entstehung, denn aus der Entstehung heraus von Borkor erklärt sich schon einiges an Missverständnissen. Ще се помъча да отговоря, доколкото е възможно, на всички въпроси, които бяха поставени. И ще започна с този за началото и за създаването на Боркор. И от тук ще стане ясно как могат да възникнат или да възникват такива недоразумения. Ich bin 2009 hier in Bulgarien angekommen als Berater der damaligen Vizepremierministerin Frau Plukcheva. Дойдох през 2009 година тук в България като по покана на вицепремиера тогава госпожа Плукчева. Frau Plukcheva hat um diesen Berater gebeten bei der deutschen Regierung, weil sie mit diesen Aufgaben in der letzten Phase der Legislaturperiode betraut wurde. Дойдох като представител, като съветник от страна на немското правителство по молба на българското правителство, която беше представена от госпожа Плукчева пред федералното правителство. Man wollte doch einen sogenannten Aktionsplan und eine Strategie verabschieden, noch bevor die Legislaturperiode beendet wurde, und man wollte sich dort fachliche Beratung holen. Правителството тогава имаше намерение преди изтичането на мандата да направи един action план и в тая връзка се нуждаеше от консултация, от съвет. И това беше представено пред моето правителство.
Da ich noch durch ein Projekt in Rumänien gebunden war, für die, was von der Europäischen Kommission finanziert wurde, hat sich meine Ankunft um circa ein Jahr verzögert. Тогава бях заед с изпълнение на един проект в Румъния, който беше подкрепен и финансиран от Брюксел, от Европейската комисия. И този проект и моя ангажимент в Румъния станаха причина да дойда с една година закъснение в България. Es blieb also nicht mehr viel Zeit, als ich im März hier ankam. Da waren praktisch schon fast schon Wahlkampf und ich konnte lediglich die Dinge bewerten, die als Actionplan, als Aktionsplan vorgelegt wurden. Когато вече дойдох през март, течеше предизборна борба и всъщност нямаше много време за това да се разглеждат проблемите, които би трябвало да бъдат обхванати в или предмет на този action план. Man hat mir alle Möglichkeiten eröffnet. Ich hatte Zugang zu allen Bereichen, zu den Ministerien, zum Parlament, zur Justiz. Man hat wirklich dafür gesorgt, dass ich mir ein umfassendes Bild über die Situation machen konnte. Получих възможно най-добър, най-директен достъп до всички институции и структури, които исках да посетя, за да се работи по този материал. Ich habe die ersten Monate dafür genutzt, mir eine umfassende Analyse über die Situation im Bereich der Korruption in Bulgarien zu erstellen. Използвах първите месеци да се запозная много подробно с ситуацията и да мога да добия впечатление за корупцията в България. Ich musste leider feststellen, dass nicht nur die Situation schlecht war, sondern auch, dass die Werkzeuge, die man einsetzte, das Know-how, die ganzen Voraussetzungen, die hier gegeben waren, denkbar schlecht waren für die Korruptionsbekämpfung. За съжаление, трябваше да установя, че ситуацията не само е по-лоша от очакваното, но и средствата, които се предприемат, мерките, които се предприемат в това отношение, противодействие на корупцията, също по същия начин не бяха успешни и не бяха такива, каквито можех да очаквам. Man bezeichnet eigentlich so eine Situation als hoffnungslos und das spiegelt sich dann auch in den Fortschritten innerhalb des Korruptionsindexes von Transparency International ab. Една такава ситуация се описва като безнадежна и това обстоятелство много ясно проличава в индекса, който Transparency International отчита в своите наблюдения. Mir war klar, dass man hier grundlegend neu beginnen musste, zu überlegen, wie man die Situation verbessert. Das heißt, man musste vollkommen anders, eine vollkommen andere Herangehensweise entwickeln. Стана ми напълно ясно, че всъщност тук трябва принципно по нов начин да се подходи в тази среда. Dabei entstand das Konzept Borkor. Das Konzept Borkor ist lediglich ein Konzept für die Herstellung eines Werkzeugs zur Prävention und Bekämpfung der Korruption, indem man Maßnahmensysteme entwickelt. Така възникна специализираната експертната концепция Боркор, която всъщност е концепция за разработване на мерки на превенция и противодействие срещу формите и проявите на корупция. Ich habe damals nicht daran gedacht, Borkor bereits praktisch mit dem Namen schon als Betriebsorganisation zu planen. Тогава нямах изобщо намерение да наричам с понятието Borkor организацията или производствения процес, който по-настоящем ние изпълняваме. Wenn Sie von einem Werkzeug sprechen, dann ist es ein Hilfsmittel, mit dem Sie etwas produzieren. Когато говорим за инструмент, когато става дума за някакъв инструмент, това е помощно средство, с което вие постигате своята цел. Borkor ist also die Bezeichnung für etwas, womit man etwas herstellen kann. Und kein Zentrum, keine Behörde, keine Struktur.
Боркор е понятие, което обозначава нещо, понятие за нещо, с което вие постигате цел, с което изпълнявате и произвеждате нещо. Боркор не е институция. Das Borkor-Konzept beschreibt erstmal ein Werkzeug und dieses Werkzeug, wenn es hergestellt werden muss, muss im Rahmen eines Aufbauprojektes gefertigt werden. Концепцията описва съдържанието на понятието Боркор и във всички случаи, за да може да се реализира съдържанието на тая концепция, е необходимо изпълняването на един проект на изграждане, на съграждане, за да се постигне целта на предмета Боркор. Wenn dieses Werkzeug in der Lage sein sollte, eine grundlegende Veränderung in Bulgarien herbeizuführen bei der Prävention und Bekämpfung der Korruption, konnte dieses Werkzeug nicht einfach sein. Ако наистина този инструмент Боркор постигне целите, за които на неговото предназначение, това в никакъв случай не може да очакваме, че ще бъде един елементарен, прост инструмент. Also habe ich dieses Konzept, dieses Aufbaukonzept dem neuen Vizepremierminister und Innenminister Herrn Cvetanov vorgestellt. Затова аз представих тази концепция за изграждането на инструмента Боркор на вицепремиера и министър на вътрешните работи господин Цветанов. Ich habe ihm die Idee für dieses Konzept etwa in einem zweistündigen Vortrag vorgetragen. Представих му идеята за тази концепция в една среща и в една презентация, която продължи повече от 2 часа. Wohlgemerkt, es war nur die Idee, also 2 Stunden für die Idee des Konzeptes. Обърнете внимание, това беше само една идея. Това беше идеята за концепцията, продължение на 2 часа, която аз поделях пред него. Daran bemisst sich die Komplexität des gesamten Konzeptes und das, was die NGO hier in einer Fleißarbeit zusammengetragen hat, ist nur die Oberfläche dessen, was eben in der Öffentlichkeit bekannt geworden ist. Това показва обстоятелството, времето върху което се позовавам, показва сложността на тази идея, сложността на концепцията, която с толкова прилежен труд организаторите, нашите домакини, са успели да представят в свой следователски материал и все пак това е само повърхността на нещата. Wenn man komplexe Werkzeuge baut, dann dauert es seine Zeit. Das heißt, das ist dann ungefähr so, wie wenn Sie ein Großbauvorhaben, eine Infrastruktur schaffen. Nichts anderes schafft Borkor. Когато правите инструменти, то е необходимо време. Това е, има своята продължителност. И когато става въпрос за инфраструктурни проекти, това във всички случаи трябва да се отчита като една необходимост в времето. Wenn Sie dazu noch ein neues Konzept entwickeln, dann ist es praktisch schwierig, dass einfach Sie können es nicht kopieren, Sie können auch nicht beliebig viele Fachkräfte dafür heranziehen, weil es die nicht gibt. И освен това, всъщност трябва да се изобретят нови неща в тази концепция, тъй като тя е сама по себе си нова и няма откъде да се копира, а освен това няма и голяма възможност да се привлекат експерти, които да бъдат в помощ за изработването на тази концепция. Sie müssen also ein Fachkonzepte schreiben. Diese Fachkonzepte müssen so detailliert sein, dass weitere Fachkräfte hinzugezogen werden können, die da an diesem Fachkonzept an der Realisierung arbeiten. Цялата концепция предполага множество съставни концепции, експертни концепции, което на свой ред изисква задължително привличането на експерти, които да помагат и да участват в създаването на това цяло. Es war von Anfang an klar, dass für die Realisierung dieses Aufbaukonzeptes eine längere Zeit vergehen wird, dass das erhebliche Kosten verursachen wird
und dass man hier erhebliche Aufwendungen bei der Personalrekrutierung und der Personalausbildung machen muss. Още от самото начало беше ясно, че за реализацията на една такава концепция е необходимо време, продължително време, необходими са разходи и в голям обем, както и персонал, който да бъде привлечен по един адекватен начин. Es war auch klar, dass man dafür Gesetze verändern muss. Das war eine der Bedingungen, die ich damals gestellt habe. Ich habe gesagt, wenn dieses Konzept gelingen soll, dann müssen zwei Dinge oder drei Dinge sichergestellt werden. Беше ясно също така, че трябва да бъдат променени и закони, и това обстоятелство на необходимостта от промяна на закони беше едно от моите условия, които аз поставих, за да остана и да работя по тази тема в България. Erstens, es müssen optimale Bedingungen geschaffen werden. Das heißt also, man muss das Personal, die Sachmittel, die Finanzmittel und die organisatorischen Mittel zur Verfügung stellen, die benötigt werden. Първо да се предоставят всички необходими от организационна гледна точка обстоятелства, условия за реализацията на концепцията. Zweitens, man muss akzeptieren, auch dann, wenn die Gesetze hier anders lauten, dass ein zentrales Moment ein strenges Projektmanagement ist, also eine Projektorganisation. Und die wird gesteuert durch das sogenannte V-Modell XT. Второ, да се приеме обстоятелството, че тази концепция може да се развива само по един от организационна гледна точка начин, който описваме с проектна организация. Това е задължително изискване и обстоятелство, което без което не може да се реализира проекта, и за гаранцията на неговата реализация ние следваме немския стандарт V-модел XT. Drittens, wenn die Gesetze eine Projektorganisation dieser Art nicht zulassen oder bestimmte Komponenten des Konzeptes nicht ermöglichen, dann muss das Gesetz geändert werden und nicht das Konzept. И трето, ако се получи така, че реализацията на концепцията влиза в противоречие или конфликт с нормативна законова база, то тогава трябва да се промени закона, но не и концепцията. Das wurde damals akzeptiert und daraufhin habe ich mich einverstanden erklärt, dieses Konzept zu realisieren, bis zu seiner Fertigstellung, das Aufbaukonzept. Всичко това беше прието и стана основа и причина аз да приема да изпълня тази концепция. Es ging also um einen Aufbau eines Werkzeugs, nicht um die, bereits um die Entwicklung von Maßnahmen, denn dafür braucht man dieses Werkzeug. Така че става въпрос за създаването на един инструмент, с който да се изработят мерки, а не мярка, която да се реализира с още от самото начало. Es wird im Bericht gesagt, dass die Strategie zur Bekämpfung und Prävention der Korruption und der organisierten Kriminalität besser bekannt ist als BORCOR. Das ist schon das erste große Missverständnis. Първото голямо недоразумение е разбирането, че всъщност BORCOR е стратегията за противодействие на корупцията. Tatsächlich wird von einem komplexen Modell in der Strategie gesprochen, zum Aufbau eines komplexen Modells. Und damit ist BORCOR gemeint, nämlich einem Werkzeug für die Prävention und für die Herstellung von Maßnahmen. Всъщност става въпрос за един комплексен модел, което е BORCOR, и BORCOR в качеството си на инструмент за разработване на мерки за превенция и противодействие на корупцията. Der Name BORCOR kam damals in der Strategie ganz bewusst nicht vor. Es wurde eben nur von einem Modell gesprochen, was man neu schaffen möchte. Тогава умишлено се говореше само за един модел, който искаме да създадеме. Става въпрос за стратегията и не се споменаваше умишлено понятието BORCOR.
Es wurde dann Arbeitsgruppen eingerichtet, die den Auftrag hatten, vom Ministerrat eben festzustellen, welche rechtlichen, organisatorischen, finanziellen Voraussetzungen geschaffen werden müssen, damit das Konzept realisiert werden kann. Бяха създадени в Министерски съвет работни групи в съответните области, които да проверят необходимите условия организационно, юридически, законово, нормативно и структурно, които са необходими, за да се създаде и да може да се реализира концепцията. Man hat schnell festgestellt, dass man eine Struktur braucht. Man braucht einen Körper, in dem dieses Konzept realisiert werden kann, und das war dann die Geburtsstunde des Zentrums. Разбира се, скоро беше установено, че е необходимо едно тяло на проекта, така че скоро се роди и идеята и необходимостта от това да се създаде една структура, т.е. да се създаде, да се изгради центъра. In Deutschland machen wir dazu einen Aufbaustab. Das heißt, wir gründen einen Aufbaustab. Dazu brauchen wir kein Ministerium oder keine Struktur. Wir machen lediglich eine Arbeitsgruppe, die dann entsprechende Vollmachten erhält. В такива случаи в Германия постъпваме много просто. Създаваме един организационен щаб. Изобщо не ни е необходимо някакво министерство или каквото и да е друго. И този организационен щаб се занимава с задачата, като изгражда структурата. Das war so in Bulgarien nicht möglich, deshalb hat man hier eine Struktur geschaffen, eben das Zentrum. Това, разбира се, в България не е възможно и в тая връзка, поради обстоятелствата, които са тук, беше създаден центърът. Und eine Struktur dieser Art, die wird veröffentlicht aufgrund der Transparenz, das wird kundgetan. Разбира се, такава една структура след създаването и тя се открива към обществеността. Това е проистича от необходимостта за прозрачност. Eine Struktur dieser Art braucht eine Leitung und eine Geschäftsordnung und sie braucht eine Verwaltung. Една такава структура се нуждае, разбира се, от ръководство, от ръководители, от тези хора, които изпълняват, ръководят и изпълняват дейността. Und all das wird veröffentlicht in den entsprechenden Webseiten des Ministerrates. Естествено, всичко това нещо се публикува респективно на страницата на Министерски съвет, на уеб-страницата. Eine Geschäftsordnung nach bulgarischer Art und nach dem Verwaltungsrecht Bulgariens kann sehr schlecht als Projektorganisation beschrieben werden. Устройственият правилник, такъв какъвто е обичаен за българските правни норми, абсолютно неподходящ да представи целите и задачите и дейността на една проектна организация. Das heißt, man zwingt etwas in ein fremdes Korsett, was eigentlich dafür gar nicht gemacht ist. Това означава, че всъщност нещо се напъхва в един чужд корсет, който не е предназначен за това, което приема в себе си. So, und da entstanden die nächsten Missverständnisse, denn das heißt, derjenige, der die Geschäftsordnung gelesen hat, der war etwas verwirrt, was soll eigentlich dieses Zentrum ausrichten. Така че обяснимо е защо възникнаха недоразуменията. Този, който чете един такъв устройствен правилник, си поставя въпроса всъщност кое е това. Eine Geschäftsordnung beschreibt ja nicht den Aufbau eines Werkzeugs, sondern es beschreibt die Struktur einer Behörde und deren Aufgaben. Устройственият правилник няма за цел и не е в състояние да описва как се създава един инструмент. Устройственият правилник е документ, с който се установяват, който запознава и представя изграждане структурата на едно ведомство. Die Reaktionen, die erfolgten, waren zumindest für mich, aber auch für die Regierung überraschend, das heißt, sie traf sie unvorbereitet. Реакциите бяха, които предизвика това, бяха неочаквани, както за мен, така и за правителството. Дали мога да се намеся с молба да се ориентираме към приключване на изложението? Аз съм сигурна, че в дискусията и във въпросите ще отидем и по-нататък вече в конкретиката на проекта и на центъра. Благодаря за разбирането. Ja, also Sie merken schon, es gibt eine ganze Menge zu sagen. Ich habe es deshalb so ausführlich gemacht, weil eben mit dieser ganzen Entstehungsgeschichte alle diese Mythen zusammenhängen und diese Missverständnisse.
Und dabei erklärt sich auch alles, was letztendlich an Empfehlungen dasteht. Das sind Dinge, die eigentlich Bestandteil des Konzeptes sind. Ich kann es kurz fassen. Die, durch die Folgen, also durch die Mythen, die entstanden sind, waren wir gezwungen, praktisch eine gleichzeitig den Betrieb zu organisieren und dieses erste Projekt durchzuführen, was jetzt am Ende des Dezember vorgestellt wird. Das hat natürlich zur Folge, weil dieselben Personen dafür zuständig sind, dass wir Zeit verlieren, das heißt für den Aufbau, und dass dadurch auch natürlich der Aufbau verzögert wird. Както виждате, този въпрос е изключително обемен и аз не случайно си позволявам така обстоятелствено да подходя към него, защото именно тук в началото се крие или е заложено това неразбиране и отношението, което всъщност подменя на реалността на нашата работа с митове и легенди, и това е начина като обръщаме внимание върху обстоятелствата, довели до създаването на центъра, да се преодолеят такива нагласи и недоразумения. Zu der Mythologie gehe ich jetzt nicht mehr ein, weil die Zeit fehlt. Ich übergebe das dann an die Fragesteller. Das heißt, ich kann die Fragen direkt beantworten bei der Diskussion. Така, сега към по отношение на методологията, за която исках да говоря, няма време очевидно, и ще бъда на разположение на тези, които поставиха въпросите, и мога и съм в състояние да отговоря на тях в личен разговор. So, dann bedanke ich mich erstmal und gebe das Wort weiter an die Moderatorin. Така че връщам, предавам думата на водещата. Благодаря. Отваряме дискусията, като тя е отворена за всички, освен за хората, които би трябвало през този консултативен съвет да задават приоритети, да контролират какво се излъчва като продукт, и към неправителствените организации, които трябва да следят какво се случва с този пореден орган, и към колегите журналисти. Може би все пак в началото някой от представителите на консултативния съвет, ако има да каже нещо към същността, Боркор, нетърпението за повече резултати. Господин Първанов, заместник главен прокурор. Госпожо Цонева, уважаема госпожо Николова, аз бих искал да кажа само няколко думи като представител на органите на съдебната власт в консултативния съвет относно нашата роля. Както вие чухте, центърът е структура на изпълнителната власт, той е към правителството, поради което естествено е нашето участие да бъде сведено до експертно мнение при формулиране на задачите на центъра, както и при обратната връзка вследствие прилагане на мерките, които центърът ще препоръча за превенция и противодействие на корупцията и организираната престъпност. Както забелязахте, ние не участваме нито в общата, нито в специализираната администрация, а всеки един от членовете на консултативния съвет участва не в лично качество, а като представител на съответното ведомство и институция. Господин Гроздан Илиев като заместник-председател на Върховния касационен съд имаше отношение като последна инстанция по делата срещу длъжностни лица за корупция. Аз като представител на Върховна касационна прокуратура, госпожа Караиванова като главен инспектор на инспектората към Висшия съдебен съвет, колеги от Висшия съдебен съвет, беше представител от стария състав господин Цони Цонев, председател на етичната комисия. Предполагам, че ще бъде определен скоро и друг член на настоящият състав на Висшият съдебен съвет. Т.е. когато се зададат въпросите
за обсъждане, както се взе от консултативния съвет решение за възлагане на този първи проект за противодействие на корупцията в обществените, при обществените поръчки. Ние, като представители на съответните ведомства, взехме отношение и подкрепихме тази първа задача. И аз бих така я подкрепил и с последните четири предложения за снемане на имунитета, които подписа господин главния прокурор професор Велчев миналата седмица срещу двама депутати от настоящото 41-во обикновено народно събрание, където съответната корупционна дейност беше изразена именно при обявяване, провеждане и естествено разплащане на обществени поръчки. Тоест, и в правораздавателните органи корупцията се осъществява, особено тежката корупция на високите етажи на властта, при осъществяване на обществените поръчки. И съвсем не случайно този първи проект, който ще се работи в центъра, е именно и в областта на обществените поръчки. Ние очакваме края на проекта, мерките, които ще бъдат предложени. Естествено, тези мерки следва да намерят своето място в съответните законопроекти за промени на както на закона за обществените поръчки, така и в закона за държавната собственост, общинската собственост и други законови и подзаконови нормативни актове. След което ние ще проследим с нашата практика доколко тези мерки са адекватни и доколко те ще гарантират една по-голяма прозрачност при осъществяване на обществените поръчки, ще намали корупционния натиск, а съответно, когато има извършени престъпления, длъжностни и корупционни от съответни длъжностни лица, тези мерки трябва да доведат до възможно най-бързо и най-категорично събиране на доказателства за конкретните длъжностни лица, които са допуснали нарушения и съответно са се облагодетелствали за сметка на обществения интерес. Това ще очакваме да бъде механизма и подавайки обратната връзка към центъра за ефективността от приложените мерки, ще допринасяме за развитието на тези мерки за в бъдеще. Мисля, че да всички е ясно, че не може да има такива мерки и такава схема, при която веднъж завинаги да се предпоставят определени изисквания, до толкова доколкото както социална, така и икономическа среда се променят непрестанно и това налага, разбира се, и адекватно променяне на мерките за противодействие на определените противоправни деяния, каквито е и корупционните действия. Ако има някакви въпроси конкретно към прокуратурата, съм на ваше разположение. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Илиев. Заместник председател на Върховния касационен съд Гроздан Илиев. Уважаема госпожо Цонева, уважаема госпожо Великова, господин Шлотерер, уважаеми участници в настоящата кръгла маса, похвално е усилието на Института за развитие на публичната среда с извършеното и представено на ваше внимание изследване да очертае реалните граници на един проект, на една концепция за превенция преди всичко на корупцията, нашето общество, преди всичко нейния стопански сектор, висшите етажи на властта. Като концепция и като нейна реализация, чиято еманация е Центъра за противодействие на престъпността, корупцията в областта на обществените поръчки, тя все още е в един ранен етап и за това и изследването очертава едни граници, началното нейно развитие, и тъй като го няма все още и реалния продукт, оттам може би се получават и тези различия, които образно и сполучливо са наречени митове и реалности. И за концепцията
и за центъра. И това е обяснимо, защото, както бе подчертано, този инструмент, имам предвид и центъра, ще заработи реално едва следващата година. Искам да споделя, че от момента на неговото създаване стана ясно, че това е интелектуален продукт, който е реализиран в една друга среда, в Германия. А на всички ни е известно, че един механизъм, законодателен или какъвто и да е друг, привнесен отвън, автоматично, трудно сработва в българска среда. Затова е необходимо повече време, едно напасване към нашата система и съответно, за да дойде след това по реда на обратната връзка и нашето настройване към утвърдените европейски стандарти. Необходимостта от участие на специализираните органи, предвид очертания предмет за анализ, преди всичко за аналитична дейност, която е заложена като концептуално начало, налага да се проследи и пътя за връзката. Все пак този анализ трябва да разполага с някаква първична информация и тази първична информация, дали ще бъдат статистически данни или поданализи, ще дойде именно от ведомствата, чието представители, включително от съдебната власт, са включени в консултативния съвет. Първоначалната идея бе представители на Върховния касационен съд, Върховния административен съд, също да участват на работно, на изпълнително ниво в този орган. Впоследствие този вариант отпадна, тъй като очевидно, че не е възможно един действащ съдия да бъде командирован в оперативно звено за работа, което е част от, в крайна сметка, може да се разглежда като част от специализираната администрация, тъй като основната част от анализаторите са представители именно на специализираната администрация. Така че нашето участие по-скоро ще обхване следните параметри: ниво експертна помощ, ниво обобщаване на информация, а такава има предвид и то в изобилие, Върховния административен съд, който разглежда известно ви делата за и споровете във връзка с приложението на закона за обществените поръчки. Там са и проблемите, там могат да се доловят и причините, разминаването, съответно заложените конфликти, които да създават и корупционна среда. Оттам и така желаната информация за разработване на мерките за противодействие, превенцията. Аналогично е положението и с работата на Върховния касационен съд. Другият вид информация, която може да се изведе от приключените дела за корупция, различните видове корупционни практики. И тук искам да подчертая, че в отмененият наказателно-процесуален кодекс съществуваше задължение на органите на досъдебното производство, респективно и на съда, да изследват и причините и условията за престъпленията, т.е. и за извършените корупционни престъпления, които са предмет на съответното дело. Това изискване отпадна и естествено води до една непълна картина, която се получава както по отделното престъпление, така и вече и като престъпността, като цяло, като структура, като отделни корупционни практики. Именно може би като компенсаторен механизъм в тази част може да се разглежда и идеята, концепцията БОРКОР, ще я наричам така, защото центъра, виждам го като един инструмент за борба с корупцията против само в сферата на обществените поръчки, ще разработва мерките, които следва да се прилагат, за да се предотвратяват корупционните практики в стопанската сфера, висшите етажи на властта. Друг е проблемът, че един път разработени тези мерки, тяхното практическо положение, очевидно след това трябва да бъде също предмет на отделни разработки, за да не си останат само в сферата на пожеланията. Поначало превенцията е една много по-трудна и комплексна дейност от репресията.
Много по-трудно е да предотвратиш едно престъпление, да ограничиш и изкорениш причините и условията, които пораждат един вид престъпност, отколкото след това да репресираш и накажеш конкретните извършители. Това е дейност, която поверява на специализираните органи. С нея ние ще се справяме без проблем. Но вече превенцията, тя изисква наистина координирани усилия на повечето от специализираните органи, ангажирани в тази дейност, и се надявам, че това ще бъде предназначението, на което ще реализира тази концепция. Разбира се, дебатът тук би придобил едни по-конкретни измерения, ако имаше и конкретни резултати, но на този етап това е трудно, а концепцията поначало, където и да е, каквато и да е, тя предполага виждане за една стратегия. Стратегията задължително се развива във времето и изисква един продължителен период от време, ангажиране на повече държавни институции, включително и на законодателно ниво, защото именно законите, правилата са другият инструмент, чрез който превантивните мерки биха могли да се реализират в действителността с оглед и на реалното противодействие на корупционните практики. Благодаря ви за вниманието. И аз благодаря. Някой друг? Рада Смедовска, Рис Монитор. Добър ден на всички. Оказва се, че аз няма как да не взема думата. Още повече, че името ми беше споменато от госпожа Николова, на която благодаря наистина искрено за вниманието и за признанието. И се радвам, че така имаме възможност и се надявам сме изградили ни добри основи за бъдещо сътрудничество. Искам да поздравя Антуанета и нейните колеги за това, което са направили, защото този тип анализи и изобщо доклади са изключително не само интересни, но и необходими за така доброто и ефективно функциониране на институциите. Моето изказване може би ще прозвучи като своеобразно продължение на това, което каза Антуанета, защото организацията, в която работя, също се опита да просвети поради интереса, който проявяваше към центъра и го наблюдаваше от началото на неговото съществуване до този момент. Аз ще се опитам да се спра на няколко така точки и неща, които привлякаха моето внимание. Тук на няколко пъти се спомена, че никой не може да отрече, че все пак факта, че центъра беше създаден като аналитично звено, е положителна стъпка в смисъл, че следва някаква положителна посока на изграждане и възприемане на превантивна политика по отношение на борбата с корупцията, но както каза и самата Тони, ще бъде интересно да проследим как самият център ще успее да наложи този модел и по някакъв начин страната ни да възприеме този начин на мислене и на приложение на съответните мерки. Ще се спра на няколко рискови момента около създаването на центъра, които по някакъв начин могат да му се отразят негативно и да играят в негов ущърб. Едно от тях е по отношение на законодателната база. Така както е в момента, устройствен правилник, прият с постановление на Министерски съвет, създава според нас известна доза нестабилност. Защото ако ние очакваме от този център да се бори с такъв проблем, какъвто е корупцията, и при положение, че този център някакси може да бъде закрит с едно щракване на пръсти от едно бъдещо управление, ми се струва, че трябва да по някакъв начин да се изгради по-устойчива законодателна основа, за да може все пак да има сигурност и центъра да работи в сравнително спокойствие. Друг рисков момент ми се струва около появата на самия център и в
този смисъл си позволявам да го сравня с начина, по който се появи ДАНС в публичното пространство. Всички си спомняме политическия контекст, в който тя възникна. Всички си спомняме кризисните моменти, през които тя премина. Поставихме под въпрос ефективността и стигна се до момент, в който се заговори за нейното закриване. И мина доста време, година, година и малко, докато законовата база не беше променена и тя успя да влезе в един изчистен модел на функциониране и придоби известна доза самочувствие. И всичкото това беше предизвикано от това, че тя беше създадена като един хибрид. Много в началото не се знаеше дали е контраразузнавателна, полицейска или разследваща. И в този смисъл ми се струва, че Боркор много, по-скоро център, за да бъдем точни, наподобява начина, по който възникна в публичното пространство, защото и Тони наблегна в доклада си. В началото не беше ясно, а може би и сега за много хора не е много ясно с какво точно се занимава, дали е аналитично. Имаше отделни изказвания, които хвърляха штрихи към разследването, което създава объркване за самите хора и в самото обществено пространство, и това неминуемо се отразява негативно върху функционирането на самата структура. И в този смисъл от тук нататък много повече трябва да се набляга на конкретните резултати и начина, по който са постигнати тези резултати, и конкретната функция, която структурата изпълнява и следва. Другия рисков момент пак е свързан с създаването и с това, че той беше се появи в крешен политически контекст. Значи, тогава обстановката беше напрегната, имаше оставка на председателя на Държавна агенция национална сигурност и това автоматично пренасочи разговора, абе ние ще закрием ДАНС, ама ето Боркор ще се появи и проблема ще бъде решен. И някакси Боркор се появи в контекста някакси на гледна точка на службите за сигурност, много повече, отколкото в сферата все пак на борба с институционална корупция. И това му се отрази, разбира се, негативно. Предполагам, с течение на времето, когато имаме и конкретен продукт, вече всичките тези рискови моменти, свързани около създаването му, ще бъдат изчистени. Друг проблем ми се вижда по отношение на отчетността и контрола. Защото така както е според нормативната база, излиза, че огромната отговорност пада върху Министерски съвет. Имаме един консултативен съвет, който приема доклада на центъра и след това го предава на Министерски съвет. Но де-факто консултативният съвет се състои от почти всички министри, с изключение на министър-председателя. Тоест имаме една двойна степен на контрол от като че ли малко едни и същи хора. И това създава усещане за така за бъдеща формалност, както разбира се, знаем, че се случва с повечето такива отчетни доклади, но все пак, нали, всички мислиме в контекста на едно такова демократично управление, в което са ни нужни повече публичност, прозрачност. Всички наблягаме на тези вече, за съжаление, клиширани думички. Но ми се струва, че по отношение на в този аспект трябва да се поработи за изграждане така по-устойчиви механизми за отчетност и контрол. И другото, което ми се вижда така на предпоследно място по отношение на мерките, ето господин Първанов и господин Илиев се спряха на това. На този етап няма абсолютно никакви гаранции, че мерките, които изработи центъра, ще бъдат възприети. Всички говорят, надяваме се, ще има желание, но за да има все пак мотивация този център да работи, е необходимо все пак да имаме едни устойчиви механизми за гаранция, че мерките в своята цяло, защото аз доколкото разбирам, признавам си, че много не мога да разбера като какъв ще изглежда продукта на центъра и с искрено любопитство очаквам този краен продукт, но разбирам, че всяка една брънка от този модел и този комплексен модел ще трябва да бъде възприет и
Тоест, трябва да се помисли все пак към изграждането на, така да не си говорим в сферата на пожеланията, по-скоро да мислиме с стабилни основи и така да има изцяло възможности за поглъщане на целия комплекс от мерки. И на последно място ми се струва, че центъра от тук нататък трябва да постави наистина голям акцент върху публичността си и с конкретните резултати, които постига като ключов елемент за изграждането на един такъв положителен образ. Ние беше ни любопитно и направихме едно такова национално представително проучване за целите на нашето наблюдение, което беше проведено, разбира се, пролета, нямаше конкретни резултати от Боркор, но зададахме въпроса, вие знаете ли що е то Боркор? И се оказа, че 70% от хората изобщо не са чували за него, въпреки че все пак много се говореше за самото Боркор, нали, правеха се такива ни насмешливи асоциации. 19% от хората бяха чували, но не знаеха с какво се занимава, което прави фактически, че 90% от хората изобщо нямат идея какво е. Ми се струва, че все пак, когато институциите се мъчат по някакъв начин да повишат ефективността на противодействието и борбата с организираната престъпност, трябва да се наблегне на това, че все пак има институции, които са създадени с конкретни цели и които трябва да работят по отношение на повишаване ефективността на борбата с корупцията. И в този смисъл така се надявам, че Боркор от тук нататък ще повиши публичността си точно в този аспект и няма да имаме тези спадане в графиката на тони по отношение на пиковете на отразяване на дейността на Боркор. Ще има известна доза стабилност. И така, мисля, това са нашите наблюдения и наистина с очакване следиме конкретните резултати, които се надяваме скоро да се появят. Друго изказване или да дадем думата на центъра да кажат по повод и формулираните от Рада и от представителите на съдебната власт. Въпрос е всъщност, господин Шотер, четох едно ваше интервю, където говорите, че е много трудно преди да се построи до края хотела да се пускат стаи с гости, но вие въпреки това го правите. Обаче, ако може да ни кажете, кога е пусковия срок на целия хотел и кризата как ще му се отрази? Also die Realität, die Korruptionsrealität hat uns schon eingeholt. Wir sind bereits im Betrieb. Das zeigt, dass wir mit etwas weniger als 50 Analysten bereits arbeiten. Корупционните реалности всъщност са факт. При нас ние работиме вече, ние сме в производство, така да се каже, и при нас има около 50-тина анализатори, които работят по изпълнение на проекта. Und es wurde auch gesagt, wann die Ergebnisse vorgestellt werden, es wird bis Ende des Jahres der Fall sein. И беше казано кога ще бъдат представени първите резултати в тази работа, това е края на годината, на настоящата година. Wir haben bereits damit begonnen, diese Berichterstellung zu fertigen, das wird also noch etwa gute 2 Monate dauern, dann werden wir damit fertig sein. Започнахме вече и с работата по изготвяне на този отчет. Това ще отнеме следващите 2 месеца. Gleichzeitig wird aber planmäßig der technische Aufbau des Zentrums vorangetrieben. Същевременно не спира и работата по техническия план на изграждане и окомплектоване на системата и на инфраструктурата в центъра. Die volle Arbeitsfähigkeit werden wir erst im nächsten Jahr erreichen, das heißt, wenn der technische Aufbau beendet wurde und wenn das Personal in ausreichender Maße zur Verfügung steht und ausgebildet wurde.
100%-овата функционалност ние ще достигнем в началото на следващата година, когато всички технически предпоставки и системи, както и пълния по план предвиден персонал ще бъде преминал стадия на обучение и по този начин ние ще бъдем в пълна функционална готовност. Erst mit der Fertigstellung des technischen Systems werden wir die Leistungskapazität erreichen, die im Vergleich zu heute das 100 bis 180-fache betragen wird. Едва с приключване на изграждането на техническите обстоятелства в нашата система, ние ще бъдем в състояние да увеличим от 100 до 180 пъти капацитета на всяко едно работно място по отношение спрямо настоящия момент. Damit werden auch eine Reihe von Mehraufgaben verbunden sein, unter anderem die, dass wir mehrere Projekte dieser Art gleichzeitig durchführen können. Тогава ние ще бъдем в състояние да изпълняваме едновременно много като настоящия ни проект в сферата на обществените поръчки. Und wir werden in der Lage sein, mit immensen Informationsfluten umzugehen für unsere Analysen. Das wird eine ganz andere Dimension erreichen. Както ще бъдем в състояние да работим, ако щете, и с потоп от информация, която ние можем да осигурим и да предоставим за нуждите на работата на нашите анализатори. Wir planen zum Beispiel einen Informationsaustausch mit dem Nationalen Statistischen Institut und Sie können sich vorstellen, welche Datenmengen dort vorhanden sind. Ние планираме съвместен обмен на информация с Националния статистически институт и сами може да си представите за какви огромни информационни масиви става въпрос. Die Technik, die wir benutzen, entspricht dem modernsten Standard in dieser Weise. Техниката, която използваме в това отношение, отговаря на най-възможно съвременните стандарти в областта. Die Server, die wir benutzen, brauchen beispielsweise eine Tragkraft von 750 kg pro Quadratmeter. Серверите, които използваме, за да бъдат инсталирани в помещенията, където се намират, представете си, трябва да бъде укрепен на конструкцията на сградата, за да може да държи, да издържа на 750 кг на квадратен метър натоварване. Schon das entbehrt jeglichem Vergleich zu anderen Strukturen, das sind keine Spielzeuge. Това не са играчки и по никакъв начин не може да се сравни с подобна система и подобно техническо оборудване на каквито и да е други структури тук. Auch die Software, die wir entwickeln, sind keine Spielzeuge, das sind Software, die einmalig ist für diese Zwecke. И софтвера, който разработваме, не е играчка. Това е нещо, което е предназначено за много конкретни цели. Und die Tatsache, dass wir diese Software speziell entwickeln müssen, heißt, dass sie nicht auf dem Markt käuflich erwerbbar ist. И обстоятелството, че този софтвер се разработва специално за тази цел, само по себе си показва, че такъв софтвер не може да намерите на пазара, не може да се снабдите с него. Sie werden also noch einige Überraschungen erfahren, wir werden noch genügend mitzuteilen haben. Очаквайте в този смисъл още изненади, ние във всички случаи ще имаме какво да съобщим. Aber es wird nicht leicht sein, weil sie müssen sich mit neuen Begrifflichkeiten vertraut machen und die müssen erklärt werden. Няма да е лесно, освен това трябва да бъдете, да има готовност за едно ново понятийно разбиране или за едно по-разширено или по-точно разбиране на понятия, които ние използваме. Ich verspreche Ihnen, dass alleine das Wort Analyse in Bulgarien mit Borko eine ganz neue Qualität gewinnen wird. Нека ви обещая понятието анализ с нашата работа, с работата на Боркор ще добие не само в България, но ново съдържание и ново измерение. Und man wird auch bald verstehen, was eine Projektorganisation bedeutet. И най-скоро ще бъде и най-широко разбрано какво означава една проектна организация, как се работи в проектна организация. Wir haben bereits ein Glossar erstellt, wo all diese Begriffe erklärt werden. Wer diese nicht versteht, versteht auch Borkor nicht.
За тази цел имаме гласар, имаме такъв апарат, в който са обяснени, посочени и изброени нашите понятия и обяснено тяхното съдържание. Който няма разбирането, който няма понятието от съдържанието на този инструмент, не е в състояние да разбира Боркор. Lassen Sie mich einen Satz noch sagen, weil der immer wieder fällt, die Kosten für Borkor. Нека да кажа само, моля, позволете ми още едно изречение, и то е изречение свързано с въпроса, който непрекъснато се задава, става въпрос за цената на Боркор. Боркор basiert unter anderem auf dem Prinzip der Wirtschaftlichkeit. Das heißt also, jede Leva, der investiert wird, wird ein mehrfach erwirtschaftet durch Боркор. Боркор е базиран и изграден, той се строи върху принципа на икономичността. Всеки лев, който се влага в Боркор, има своята стойност и той има икономични измерения, т.е. той носи ползи. Боркор arbeitet mit verschiedenen standards und der Begriff standard ist hier noch wenig verständlich. Боркор работи с различни стандарти. А понятието стандарт или стандартите като такива са по различен начин разбирани тук. Die Bundesregierung investiert zig Millionen in die Entwicklung und den Unterhalt von Standards alleine. Nur in den Unterhalt und die Entwicklung von Standards. Федералното правителство само за разработването на стандарти инвестира десетки и стотици милиони за тази цел. Und jeder investierte Euro ist gut investiert. Es werden damit Milliardenbeträge eingespart. Das erklärt die Wirtschaftskraft Deutschlands. Всяко едно евро е вложено точно и поради това има приходи и икономии в размер на милиарди и милиарди евро. Това обяснява икономическата стабилност на Германия. Das, was wir schaffen, ist in Wert überhaupt nicht auszudrücken. Das sind zig Millionen überhaupt keine Größe. Това, което правим, изобщо не може да бъде остойностено в пари. Това се изразява в десетки и стотици милиони. Deshalb sind einige Millionen Leva praktisch ein günstiger Preis für das, was hier geschaffen wird. Няколкото милиона лева от тая гледна точка са изключително изгодна, добра цена за това, което правим. Es ist eine Investition in die Zukunft. Това е инвестиция в бъдещето. Благодаря ви. Сега госпожа Николова, господин Сартов иска да добавят нещо. Да, аз отново искам да благодаря Центъра за развитие на публичната среда, защото ние започнахме с митовете, в момента говорим за реалности. Така че принадената стойност, ползата от това събиране е видима. Искам да направя само няколко бележки по отношение на препоръките на госпожа Смедовска. Да, ние сме ги видели, сме ги отчели. В момента сме разработили устройствен правилник, който най-близко позволява да бъде изразена по законодателен ред двойната система на управление. От една страна линейна и иерархична, по какъвто начин се управлява центъра, и от друга страна проектна, по какъвто начин работят анализаторите. Тоест ние имаме първата в България матрична система. С помощта на нашите консултанти ние сме разработили устройствен правилник, който да позволи тази реалност, която вече е налична, да бъде обяснена и през нормите на нормативния акт. Дали мерките, които ще се изработят, които очакваме да бъдат факт в края на декември, ще се състоят? Аз искам да ви кажа, че не бих могла да отлича политическа сила, която да се откаже от имплантирането на тези мерки. Защото това значи, че трябва да се самоубие. Това са мерки, които вие първо ще оцените, обществото ще оцени, ще има толкова силен публичен дебат, че не би имало политическа сила, която да се откаже от заздравяването на тази среда. А нашата увереност идва от това, че този проект, независимо от непремерения натиск, който се упражнява и сега върху него, функционира. Бива добре и съобразно проекта финансиран и ние нямаме проблеми по развитието на проекта.
А защо е непремерен натиска? Той идва от две страни. От една страна е политически натиск, съвършено ясно от опозицията. Второ е медиен натиск, той идва през икономическите интереси на собственици на част от медиите. Но аз искам да ви обясня, че фактически центърът работи политически неутрално. И мерките и резултатите, това е най-важното за проекта, проектната концепция БОКОР, могат да бъдат измерени. Ще продължи наблюдението върху тях, за да могат да се надграждат. Тоест, ние работим с един инструментариум, който не може да бъде съобразяван през политиката, защото корупцията, нали, крилатата фраза, няма цвят. Искам да кажа още нещо. Продуктът верно е интелектуален, той е автор на немец, но е български продукт. Българско притежание, защото стандарта БОКОР е притежание на българската държава. А пак в отговор на госпожа Смедовска, какво всъщност в края на годината ще имаме? Ще имаме електронни онлайн платформи, които са интегрална част от електронното управление. По този начин България ще е готова доста преди другите държави, които трябва до 2016 година в Европейския съюз да имат електронни обществени поръчки. Тоест ние ще имаме ноу-хау, което можем да изнасяме навън и по този начин няма да сме държава второ качество. Няма да се движим в лентата, най-бавната лента, ще минем в лявата лента на движение. Благодаря ви. Господин Сертов. Аз само едно пояснение да внеса, че може да стане недоразумение да допълна господин Шлотер, по-скоро да го коригирам. Не става въпрос за укрепване на сградата, а става въпрос за укрепване на пода на сървърното помещение, което много отдавна е свършено и сървърите са си на място и работят отдавна, просто да не стане някакво недоразумение. Благодаря. Добре, продължаваме нататък с дискусията. Някой почувства ли се провокиран? Сравнението беше направено. Поздравявам всички участници и благодаря на организаторите за поканата. Искам на първо място да изразя подкрепата на агенцията по отношение на центъра и, разбира се, нашия председател, който участва в консултативния съвет. Преди няколко месеца се срещахме и разговаряхме по друг повод и сега дискусията, която възниква, ме кара да споделя отново някои свои виждания, разбира се, и паралела, който се направи с агенцията. И това е, според мен, на първо място в началото не ясно дефинираната поява на центъра, както направих се паралел и с агенцията. Незнанието на основни функции и задачи и очакванията за някакъв натурално измерим резултат не мисля, че е най-правилното разсъждение в тази посока. Както господин Сертов знае, с много усилия се прохожда по една нова пътека тук с центъра и БОКОР. Отново и отново показваме, че определени дефицити водят до неправилни и неточни послания в обществения спектър. Затова и колегите от правораздаването, от прокуратурата имат също своето място и съображения, но всички ще положим максимум усилия това нещо, този проект или комплекс от проекти да тръгне. И до момента очакванията към агенцията са необосновани, защото хората имат някакви различни представи и не искам да ги коментирам. В случая има подобно нещо и с това, което се случва с центъра, че ние чакаме до края на годината да стане какво? Да изработим, нали, да си изкопаем нашата леха или нещо да се случи. Напротив, това е нов подход, който ще търси нови модели и нови интелектуални продукти, които, ако сега говорим за обществените поръчки, утре ще има друго обстоятелство, далеч по-сложно. А защо не социалните дефицити в публичния сектор? Доколко и как се отразяват
по отношение на това явление корупционни практики. Затова призивам и една търпимост и толерантност и повече разбиране по отношение на това, което се случва. То не може да се пробяга и като мине Коледа и завърши фактическото изграждане, вече да имаме и готов продукт, да сме обрали и гроздето. Няма как да стане. Желая успех на колегите и се надявам заедно наистина в следващата година реално да покажем резултати, които имат своите икономически измерители, като икономически измерители в просто всички да ги усетим. Това е. Благодаря ви. Благодаря на господин Георгиев. Може би само една реплика, ако ми позволите към вас. Очакваме този резултат до края на декември, защото по начина, по който ще бъдат предприяти действия по този резултат, ще разберем дали проектът е нещо различно или не. В този смисъл няма нищо лошо в нетърпението. Както виждате, дочакахме да видим и Данза си изпълнява функциите така, както бяха зададени, когато беше създавана. Така че този натиск е за добро. Да. Надявам се, че така мислят и повечето. Продължаваме нататък с провокирани други мнения по доклада, по репликите. Да, това щях да попитам дали... Да, Нели Чулашка съм аз от OFNews.bg. Горе-долу от името на колегите също задаваме тези въпроси. За нас е най-интересно какви са конкретно проблемите в сегашния закон за обществени поръчки, за които госпожа Николова говори, но ако може и господин Шлотерер да каже, ако е запознат. И какво подготвяте проект на промени в този закон? Правилно ли разбираме и кога ще ги внесете? За сега. Wie viel Zeit habe ich zu antworten? Колко време имам на разположение за отговор? Naja, also das eigentliche Problem besteht wie bei allen Gesetzgebungen darin, dass in der Gesetzgebungsprozedur, also in der Entstehung des Gesetzes. Както при всички останали закони, основният проблем се състои в процедурата, в законодателната процедура. Auch hier benutze ich wieder das Wort Standard. Das heißt, es muss auch für die Gesetzgebung einen Standard geben, der sicherstellt, dass die Gesetze auch die Aufgaben erfüllen, die sie erfüllen sollen. Отново взимам повод, за да се позова на понятието стандарт. И тук той такъв стандарт е необходим. В законотворческия, законодателния процес задължително трябва да се използват стандарти. So wie unsere Maßnahmen, die wir entwickeln, letztendlich messbar sein müssen in ihrem Erfolg, das ist die Voraussetzung, so sollten auch die Gesetze in ihrer Wirksamkeit messbar sein. Така както нашите мерки, които ние разработваме, са измерими, така трябва да бъдат измерими и законите, т.е. действието на закона трябва да има възможност да бъде подложено на оценка и измерване. Wenn die Gesetze ihre Aufgaben nicht so erfüllen wie erwartet, dann ist es nicht immer die Schuld des Gesetzgebers. Ако законите не постигат това, за което те са предназначени, за което е замисъл на законодателя, то не винаги това е по вина на законодателя. Weil dem Gesetzgeber fehlen einfach die Informationen, die er braucht, damit vernünftige Gesetze oder vollständige Gesetze verabschiedet werden können. Просто на законодателя понякога му липсва необходимата информация, която служи за това един закон да бъде по-добър, по-смислен и да постига своята цел. Ein Gesetz definiert sich meistens dadurch, dass man sagt, was man nicht haben will. Also meistens sind es beschränkende Gesetze, man sagt, was man damit nicht haben will oder vermeiden will. Най-често законите се определят, се описват с негативна дефиниция. Това означава, казва се какво не трябва да, какво не искаме, какво не трябва да постигне този закон. Das heißt, derjenige, der einen Gesetzestext formulieren soll, der bekommt eine Information, beispielsweise einen Fall, den man gesetzlich regeln soll.
Примерно този, който пише текста, законовия текст, най-често той изхожда от някакъв случай, той получава някакъв случай. Случай е отправната точка за разработването на този текст. Wenn das Gesetz fertiggestellt ist, dann stellt man fest, dass es neue Fälle gibt, die man bisher noch nicht kannte, und das erfordert dann die Anpassung des Gesetzes. И когато започне, когато продължава работата по изготвянето на такъв законопроект, тогава непрекъснато започваме да установяваме, че има не само един случай, ами те са много, един след друг възникват и така нататък. Das macht die Gesetze so unvollständig. Das heißt, man reagiert immer nur auf Fälle und der Gegenüber, also nehmen wir mal an, das wäre ein Täter, der schaut sich das Gesetz an, wie kann ich das Gesetz umgehen und findet immer wieder neue Wege dazu. Ето това е несъвършенството на такъв тип подход към закона. Това е начин на реагиране, на последствие, на рефлексия върху събитията, а не на предвиждането им. Mit den Werkzeugen, die wir entwickelt haben, also Analysewerkzeugen, zum Beispiel der Rechtsanalyse, können wir die Wirkung des Gesetzes visualisieren. Ето, примерно, с нашите методически техники и анализи, да кажем, с правния анализ, ние сме в състояние да вникнем в причините, причинно-следствената връзка и да визуализираме дори тези обстоятелства. Und über diese Visualisierung können wir praktisch Schwachstellen erkennen. Чрез помощта на такава една техника, примерно визуализацията, ние сме в състояние да покажем слабите места на закон. Wenn man diese Schwachstellen kennt, dann kann man auch die Gesetze anders entwickeln. И когато се знаят слабите места, тогава ние сме в състояние или законодателя може да подходи към промяната на закона по такъв начин, че тези слаби места да бъдат изключени. А това са слабите места на корупцията, което е предмета на нашата аналитична дейност. Госпожа Николова сега продължава. Само с едно изречение, защото знам, че искате конкретика. В закона за обществените поръчки е дадена възможност да се провеждат електронни обществени поръчки. Ние ще създадем такава глава, озаглавена електронни обществени поръчки, защото това е фактически нашата задача, да създадем онлайн платформите, които да позволят в съществената част, където всъщност се избира изпълнителът и където се описва заданието, решението да бъде техническо. Тоест да заместим субективното решение с едно техническо решение, което ще осветли, изчисти от субективизъм, от конфликт на интереси, самата процедура по срещане на задание изпълнител. И какво означава технически? Надявам се да има фирми, които да доживеят електронните обществени поръчки, защото, както многократно и господин Нашлотер заяви и го е заявявал, всъщност възстановяването на конкуренцията, това е другата страна, обратната страна на корупцията. Без конкуренция, корупцията и шуробаджанащината триумфират. Ние ви казахме, че спецификациите, техническото описание на онлайн обществените поръчки ще бъдат готови декември месец и ще ви бъдат представени. А значи компютър да решава вместо човек, кой печели определен предикация? Административната част ще бъде отделена в самостоятелен раздел. След това ще има технически спецификации, които вие ще разгледате, които ще позволят точно тази най-същностна част по договарянето да бъде онлайн изобразена. Извинявайте, как ще се справим с това, че точно човек настроя компютъра? Ами също като в съдебната система, няколко пъти подред, рестарт докато стане. Точно съдебната система се провали с електронното... Това е друго. Вие говорите за единната информационна система за превенция на престъпността. Тя се изглежда. Случайното разпределение на нещата, опитите продължават. А госпожо Николова, за критериите в обществените поръчки, които предопределят победителя, тогава дори компютър да е, всъщност няма да помогне. Господин Шлотер многократно повтори
как да кажа, терминология, която трябва да вземе на въоръжение, думата е стандарт. Стандартите, това са нещата, към които ние ще се стремим, защото когато има стандарт за определена услуга, тогава изобретателността на възложителя е изключително ограничена. Въпроси, коментари? Димитър Илиев от Вестник Стандарт. Интересуваме този доклад, който очакваме с такова голямо нетърпение декември месец. Той как ще изглежда като мерки, които някой трябва да прилага? И ако някой трябва да прилага, кои са тези институции, които ще прилагат антикорупционни мерки? И ако вашите анализатори вече са готови с някаква част от доклада, защото има 2 месеца, кой е най-големият проблем, който се появява в търговете за обществени поръчки? Дали това са тези критерии, които предварително се залагат и които предварително правят възможно манипулирането на обществените поръчки? Това ли е най-големият проблем? Или кой е най-големият проблем, който успяват вашите анализатори да отбележат провеждането на обществени поръчки? Also, wir sprechen eigentlich nicht von Problemen. Ich kann mit dem Begriff Problem nichts anfangen, denn wenn ich das Problem kenne, dann kenne ich auch schon die Lösung. Понятието проблем не ни върши работа, защото аз ако знам проблема, тогава не е нужно да търся неговата формулировка. Und auch der Begriff Maßnahmen, der ist bei uns im Burghaus sehr weit gesetzt. Ein Gesetz ist eine Maßnahme, eine Organisation ist eine Maßnahme und auch eine technische Lösung ist eine Maßnahme für sich. Както и понятието мерка е нещо, което по различен начин се възприема или се дефинира при нас в Боркор, защото мярка това е закона, организационно действие също е мярка или една институция също може да бъде мярка. Wenn man also eine Lösung entwickeln möchte für die öffentliche Vergabe, die korruptionsfrei ist, dann muss man 2 Dinge unterscheiden. Einmal die technischen Beschreibungen, also wie funktioniert das technisch? Ако искаме да приложим такива мерки, такива решения и специално в областта на обществените поръчки, тогава трябва да знаем 2 неща, именно от техническа гледна точка. Und Sie werden überrascht sein, die technischen Beschreibungen, also die technischen Lösungen, die gibt es bereits, also die funktionieren auch in anderen Ländern, nicht in Bulgarien. От техническа гледна точка, възможно ли е това? И ще бъдете изненадани, не само, че е възможно, те функционират такива технически решения, не в България, а в други страни на европейски. Also die technische Lösung ist eigentlich nicht das Problem, das ist bereits gelöst in anderen Ländern. Die Frage ist nur, wie schafft man eine technische Lösung, die korruptionsresistent ist? Das ist eine andere Frage. Това е смисъл, въпросът не е в техническото решение. Технически решения съществуват. Въпросът е друг. Въпросът е как това техническо решение ще допринесе за предотвратяване на корупционни практики. Това го няма никъде. Und da besteht der Unterschied in unserer Arbeit. Das heißt, in unserer analytischen Arbeit verbinden wir diese technischen Lösungen mit Standards und mit Maßnahmen, die es ermöglichen, diese technischen Lösungen korruptionsfrei oder korruptionsarm anzuwenden. Ето това е нашата задача. В нашата аналитична работа ние свързваме разработването на мерки с по такъв начин, че те да противодействат, в това число и чрез прилагане на технически решения, които са известни, да противодействат на корупционните схеми и практики. Wir beschreiben also bis Ende des Jahres, was man tun muss, also in technischer und auch in rechtlicher und organisatorischer und in anderer Hinsicht und wie man es machen muss. В този доклад ние това, което изготвяме и което описваме и което ще представиме, всъщност са мерки в правен, в организационен, в технически аспект, всичко това, което е необходимо, за да постигнем нашата цел. Unsere Arbeit wird damit nicht erledigt sein, denn es muss ja, wie schon richtig bemerkt wurde, müssen diese Lösungen auch fachgerecht implementiert werden, sie müssen geschaffen werden, sie müssen Realität werden.
По този начин нашата работа изобщо не е свършена. Тези мерки трябва да бъдат практически реализирани. Те трябва да бъдат внедрени, те трябва да бъдат инсталирани, те трябва да бъдат наблюдавани, оценявани, измервани. Das Zentrum wird also auch im nächsten Jahr eine Verantwortung für die Implementierungsphase dieser Lösungen übernehmen, sofern das Parlament oder die Regierung entscheidet, dass diese Lösungen auch realisiert werden sollen. Da ist смисъл, втората фаза през следващата година в нашата работа ще бъде свързана с темата мерки, с тяхната реализация, внедряване, реализация и оценка до толкова, доколкото консултативния съвет, респективно парламента, приеме тези предложения, предложени от наша страна, мерки. Wenn wir eine Garantie abgeben sollen, dass unsere Maßnahmen wirksam und messbar sind, dann müssen wir auch diese Verantwortung für die Implementierung und später für die Evaluierung haben. Ние трябва да поемеме тази отговорност, защото ние твърдиме, че гарантираме действието на нашите мерки. Тоест, ние трябва да сме в състояние действително да участваме в тяхното прилагане и измерването на ефекта от тях. Das heißt, wir erstellen einen Implementierungsplan, der eine Orientierung gibt, und wir bilden auch diejenigen aus und beschulen diese, die für die Implementierung zuständig sein werden. Това означава, че ние ще изготвиме и готвиме един план за изпълнение на мерките, както и план за обучението на този експертен състав, който ще изпълнява задачата по внедряването и всички обстоятелства, свързани с мерките. Mit der Implementierung werden wir auch die Evaluation, sprich die Auswertung der Wirkung dieser Maßnahmen vorbereiten. Wir werden Szenarien erstellen, die es möglich macht, die Szenarien am zu Beginn der Maßnahmen und etwa 6 Monate später zu vergleichen. Готвиме и мероприятия, свързани с едновременно с внедряването на мерките и мероприятия, свързани с процедурите за оценяване на тези мерки по начин такъв, че да сме в състояние до 6 месеца след въвеждането на тези мерки да имаме готовност за оценка на тяхната ефикасност. Wir nennen das qualitative Evaluation mit entsprechenden Ergebnissen. Sie werden Unterschiede feststellen vor Installation der Maßnahmen und nach Installation der Maßnahmen. Това наричаме качествен анализ. И по този начин установяваме разликата, която регистрираме в началото на етапа на внедряване на мерките и обстоятелствата, които се регистрират по време на предприетата качествена оценка. Mir ist natürlich bekannt, dass es viele technische Lösungen gibt, auch solche, die angeblich gegen Korruption wirken sollen, beispielsweise in der Justiz mit der Zuweisung von Fällen. Da gibt es ein automatisches System, was Fälle zuweist. Разбира се, известно ми е, че има или се представят редица технически решения, които противодействат на корупцията, в това число и в съдебната система, чрез действието на един генератор на случайни числа. Hier wird zu Recht gesagt, dass diese Dinge nicht immer funktionieren. Das hat aber seine Gründe. Das heißt, das ist eigentlich nicht wirklich eine Maßnahme, die bestimmten Standards oder ihrer Zielstellung gerecht wird. Основателно тук беше споменато, че такива мерки не постигат своето предназначение и затова има причина. Es reicht bei weitem nicht aus, ein Zufallsprinzip in eine Software einzubauen, das alleine bewirkt noch keine vollständige Maßnahme. Това изобщо не е пълноценна мерка да включиш в един софтуер генератор на случайни числа. Und wir könnten auch erklären, warum das nicht funktioniert. И може да обясним защо няма да функционира такъв подход. Aber das ist jetzt nicht unsere Aufgabe, sondern unsere Aufgabe ist erstmal die Vergabe öffentlicher Aufträge. Но това изобщо не е наша задача. Нашата задача е в сферата на обществените поръчки. Благодаря ви. Последно, ако някой се е провокирал, ако не, Антуанета с... Да. Мога ли да питам все пак... Да. Благодаря за останалите изказвания и особено въпреки, че остана голяма неяснота според мен, дори и след днешната среща, точно смятам да правя въпрос, но в частта, когато говори последно господин Шотев,
каза за контролата на мерките, 6-месечен контрол, 6-месечен оценка на това. Но не говорите на риск монитора, ще е около въпрос. Какво всъщност ще накара тези мерки да бъдат прилагани задължително? Госпожа председателката на ГОПРО каза, че това е всяко ще да бъде с някакъв мотив, че ако не го приложим, всяка партия ще е отивало към самоубийство, което е абсолютно нерационално и рационално отговор според мен. Какво законодателно, правно отношение ще накарате тези мерки да бъдат прилагани задължително, за да може да ги оценявате крайна сметка? И този въпрос също беше на риск монитор, много съжалявам, че ме отговорите, който беше зададен. Това беше въпросът за еднообразието, всъщност повтарянето на контрола. Казвате консултативен съвет всичките министри, след това министерски съвет, пак тези министри. За тези министри стои една партия. И как ще се борите тогава с партийната корупция, с политическата корупция? Да, в състояние съм да ви отговоря. Явно, че не сте разбрали нашите отговори до сега. Моите доводи бяха такива, че проекта се случва и е обезпечен в цялото му движение. И вие не може да възразите върху това, че създаването, движението на проекта, неговото финансово обезпечаване, заданията и всичко, което трябва да се случи в този проект, се случва. Това ни дава обоснована увереност, че мерките, които ние ще изработим, ще бъдат приети от консултативния съвет. Дали той е непремерен, това не е моя работа да преценявам, но все пак ще кажа личното си мнение. За първи път в този консултативен съвет, освен представители на Министерски съвет, има 6 висши магистрати, които представят съдебната власт. ДАНС е представена, представена е Сметната палата, представено е Народното събрание, т.е. всички видове власти са представени. Когато те в консенсус вземат определено решение, това е гаранция, че то ще бъде имплементирано, че то ще бъде внедрено. Разбира се, аз не отричам идеята на госпожа Смедовска, акта за създаване на центъра да бъде от по-висша форма, но това е едно бъдещо действие, защото ние сега все още продължаваме да говорим в бъдеще време. Когато мерките бъдат готови, начинът по който те ще бъдат възприети и ще удовлетворят и поръчителите, и обществеността, ще стане ясно дали има място и за друг по-виш законодателен акт, с който центъра да бъде решен. Антоанета Цонева, финално. Ако няма други въпроси, ви предлагам да вървим към финал. Добре, аз това, което бих искала да кажа като заключение, че ние самите очакваме да получим яснота по отношение на препоръките, които сме отправили. Разчитаме центъра да отговори за всяка една препоръка, в каква степен признава нейната релевантност и кога би могъл да промени своите практики във връзка с това, което ние препоръчваме, защото за нас това е важно. Това е би бил ни ясен резултат от нашите усилия, а ние наистина сме ориентирани към резултат. Това е едно. И второ, което бих искала да се случи и очаквам гаранции за това е, виждайки какво очакване има, виждайки какви съмнения съществуват по отношение на това, че има достатъчно политическа воля да се прилагат мерки срещу корупцията в обществените поръчки, защото в България това е и не само, това е свещения граал. Да го изтеглиш от ръцете на властта, това изисква действително свръх воля и някакво политическо съзнание, което в нашата политическа култура отсъства. Заради това са съмненията, заради това са въпросите, заради това е такъв тип и толкова е напрегнато това очакване. Това, което аз бих искала да помоля,
надявам се вие да може го гарантирате днес, е когато сте готови с първият етап от този модел за обществени поръчки и го представяте на консултативния съвет, вие да бъдете гарантите, че организациите, които тук стоят около тази маса и са ангажирали с оценка на центъра, също ще присъстват на този консултативен съвет и ще могат да чуят вие какво предлагате. Защото съм убедена, че ако вие предложите работещ инструмент, ще имате нужда от адвокати, които са извън институциите, които да защитят създаденото ефективно оръжие. Поне това е моето разбиране. Така че две са ми очакванията. Да получим отговор по отношение на препоръките, в какъв обем ще бъдат изпълнени и да допуснете неправителствени организации на консултативния съвет, когато представяте вашия пръв резултат, за да можем ние да чуем аргументите на всички участници, да изтъкнем, ако ни бъде разрешено, нашите аргументи, така ще получите една обратна връзка извън институциите. И ако вашите предложения срещнат съпротива, ще и те са релевантни и подходящи, бихте могли да имате защитници на тези предложения. Това е от мен. Благодаря. Ще поемате ли ангажимент, госпожо Никола? Аз благодаря. По този начин ви отговорихте на въпроса на журналиста от Deutsche Welle. Каква е гаранцията? Една борба с корупцията не може да бъде свършена нито от един институт, нито от едно правителство. Тя може да бъде свършена от всички заедно. Така че безспорно е, че погледите са вперени в нас с оглед качеството на продукта, който очаквате. Но аз много се радвам, че вие гарантирате, че един качествен продукт значи, че вие всички тук заставате зад нашия гръб, което ни прави още по-отговорни и изпълнени с надежда. Аз финално да благодаря на всички участници в тази дискусия и да пожелая на центъра да бъдат говорители, да си бъдат сами говорители на това, което направят, а не да оставят политиците да го изговарят, защото шума в системата, както казахме, преди две години и нещо започна, защото политици обясняваха какво ще работите, а вие предпочетохте да мълчите. Благодаря за всички, които участваха в тази дискусия. Антуанета. И аз благодаря на всички за вашата активност. Благодаря и на центъра за това, че бяха толкова търпеливи с нас, че получихме информацията, която искахме. И ви обещаваме, че ние няма да се отделим нито на стъпка от дистанцията, която поддържаме и сте обект на нашия интерес. Благодаря ви. Thank you.